На 19 октомври Православната църква чества празника на Свети Иван Рилски Чудотворец, покровител на българския народ. Той е един от най-известните български духовници, лечители, основател на Рилския манастир. На днешния ден се отбелязва и Денят на българския лекар. Той се чества от 1996 година, когато съсловната организация избира за покровител на медиците Свети Иван Рилски. Според преданието, българският светец е извършил много чудеса, както при живе, така и след смъртта си. Затова той е наречен небесен закрилник на народа ни и покровител на българските лекари.